Коста хора, аз съм Гочаго Макс и днес ще играем на интернет. Изтеглиха вчера. Тук в това селце намерих двама човека, които ми помогнаха, ама един друг облечен като полицай ме уби. О май гаш. Ще кликна. Да мина покрай зомбитата. Че да не веднага да ме нападат и аз да си отида. И да среща повече това село. Ама то не е село, ми малко прилича на град. Да, град е. Така, продължаваме. Дано да не се случи този път нищо. Сега с томва трябва да бързо да си намеря фенерчето. Блидинг. Трябва бързо да си намеря фенерчето, иначе няма да оцелее изобщо. Няма да виждате нищо, така че дано да го открием, ако ние не са го взели. Моите приятели. Ето го! Тъмън точно. Под колата е била. О, не. О, не. Окей, Сим пистолета. Това, стотинката си симам. Бързо преди да се стъмня. Пистолета. Окей. И това. Фенера. Окей, хора, дано да виждате нищо. Аз виждам. Дано и вие да виждате. Ай, бледи. Тъпа Скай. Това се телепорта в небето. Окей, аз съм с пистолета. Ако нищо ме нападне, веднага да го застрелям, защото не знам, те някои чуват много добре. Това врата ли? Врата. Да влезна вътре. Обикновено хората сега биха избили зомбитата, а топа... Окей. Ако бях разбрал как се правеше лагерен огън, такъв огън, нали знаете, от камъни пръчки, щях да направя един огън и да го запаля. За да може да виждате. О, знак си. Някой идва. Чувам звуци. Не това. Аз не мога вътре да се скрия. Тук. Ще го затворя. Окей, хора. Сега ще пуснем фенерчето. Това какво е? Кобра маза. То нещо. Ето го фенера. Само да си го сменя. Моля да си го сменя, бе, подявалите. Има ли енергия в фенер? Това фенерче има ли енергия? Не мога да спея. Окей, хора. Сега отваряме и почнем. О, не. Затваряйте бързо. И това го изключваме. Трябва ни пистолет. Има 97 патрона. Надявайте се, че никой няма да ни нападне сега. Сад. Тъпа С. Това не съм го отворил. Има ли нещо вътре знак? Не. Това тук. Отгоре не. Супер. Това нещо. Никакъв късмет. Нещо. Стотинка. Стотинка ли ми се пълна? Трябваше да кажа лев. Фак. Това зомби дойде. Хора, нямах късмет изобщо. Окей. То път нямах никакъв късмет. Тъмън си взех фенерчето.
Ма сигурно когато да се стъм... Да, това вече го знам. Тъна тук никой да не нападне. Тук има зомбите. Ма не, тук ме беше убило едно зомби. Ще мина по края него тихичко. Ма то май, когато се стъмваше, всичко ставаше с такова сиво май. Не! Стъмваше се напълно. Не. Трябва да намеря някаква светлина. Например, някакво лагерно огънче, нищо такова. То май имаше някъде наблизо. Тук имаше някакви лагерни огньове, нещо такова. Не да знам, ще запаля един огън. Може да му нападне някакво чудовище, но не си струва да виждате. Сигурно нищо не виждате сега. Набързо ще намеря това нещо и... може да не виждате и хора в този клип. Нощта ще бъде дълга. Ама много дълга. Ело, има ли някой тук? Кажи ми, че тук има лагерен огън, че иначе ще идва тук на празно. Нема. Тук май е само една платформичка. За какво са направили? Аз не знам. Да, е само една платформа. Абе, тук има ли нещо? Някаква светлина. Тук трябваше да има някаква кола да запаля, за да може да има някаква светлина. Сигурно само виждате. И телефона ми сяка, че е някакъв микрофон. Hello. Не мога да клекна и да съм бърз. Маля, тия зомбите изсветят очите. What the fuck? И са тия зомбита, бе. Верно, светят и очите. Ето там виждате някаква... Със сигурност виждате някаква светлина. Оранжева. Червена или оранжева? За вас сигурно е оранжева някаква. Като премиква. Окей, хора. Лекичко прескачаме. Не трябва да ни виждат. Кликни бързо. Доближи се. Скочи. Ето тук за да мога да се скрия. Чакайте. Тези табуретки малко пречат. Сега мога да... Тук може да се скрия и те да не ме видят. Тук има ли нещо просто да пъмня? Първо тук. Има ли зомби? Не. Хубаво. Ти шкафчета могат ли да се отварят? Не. Що така бе? Ако имах такова каска за нощно виждане, щях да се спаса. И не може да ми трябва тие... Фак. Хора, май това... На този играч му кажем чао. Хора. Има някаква светлина. Мая виждат. Трябва да виждате. Някой запалил някакъв огън. Но има десетки зомбита до огъня. Поне е запален и не го виждат. Това е хубавото. Не! Некой идва. Хора! Некой идва. Сигурно дано да са ние моите приятели. Ние, които ми помогнаха. Дано са те. Кажи ми, че то ще ги избие. И те са двама. Yes.
Ще оцелем. Хора, ще оцелем. Ти не трябва да ни виждат изобщо. Светлината не трябва да ни вижда. Има нещо мъртъв човек, сакче има тук. Мъртво зомби. Не човек, мъртъв човек. Хора, се спасим. Се спасим. И трябва да ни доближава светлината. Не трябва да ни доближава светлината. Да не сега това шум да дойдат зомбите още. Оле, не го видях. Просто тук се скри. Окей, те май се махнаха. Хора, това беше баси гадното нещо. Това какво е? Това е бинокъл. Хора, имаме бинокъл. Това е нещо хубаво. Но да беше не бинокъл, например, нещо по-яко. Най-много искам да ми се падне такова очила за нощно виждане. Там е пълно с десетки зомбита. Ето ги. Сигурно ги виждате. Горе-долу. Тук има някой, тук има някой, тук има някой. Той му уби. Хора, ще влезна в някой сървър друг, за да може да виждате какво правя. Това беше най-гадното ми нощуване до сега. Ще видим има ли други сървъри да поиграм. Няма да е много дълъг клипа. Още 3 минути. Хора, мисля това да бъде клипа. Ще правя втора част на интернет, Survival Internet. Т.е. мултиплеер. Направо мултиплеер интернет. И до скоро!